Първата ми плешива кукла! Хора, това е първата ми плешива кукла. Не се шегувам, тя няма коса. Има 1 милиметър, но е супер малко. Това е Бианка от сериала Wednesday. Всички трябва да знаят, които са гледали сериала. Има я както в първи, така и във втори сезон. И тя е сирена. Я да видим сега кутията. Дизайна е Бианка Барклей. Дизайна е абсолютно същия, като на куклата Wednesday и куклата Enid, които също имам. Остава ми само куклата Мортиша и имам всички кукли на Monster High от сериала Wednesday. Ето е куклата, може да я видите по-обстойно. Monster High Wednesday колаборация. Ето е тук отзад нарисувана Бианка, много е готина. Сега мога да ви я покажа и отблизо. Бомба е. Много е готина. Очите са едно към едно. Има и 2 златното медальона от филма. Униформата на Nevermore ли или как беше, всъщност не мога да спомня. Май беше Nevermore. Ето Monster High Bianca се пише Wednesday. Това е стойката. Има и сертификат за автентичност също така. Да, академията е Nevermore. Тук си пише. Може да видите, че има обици мидички и тук също има мидички на чантата. Тоест има такива морски мотиви, така да се каже. Също чорпогашника и е на Люспи. Много яко. Както казах, има си морски мотиви. Нека сега ви покажа всичките мои кукли на Wednesday в колаборация с Monster High. Това е Wednesday в балната си рокля, Wednesday с униформата си и нещото на ръката й, Enid Sinclair върколачката и най-новата ми придобивка на Wednesday, сирената Бианка Барклей. Всички тези кукли тук отдолу са от игралния сериал по Netflix, докато ето тези тук горе са от стария филм Addams Family, т.е. семейство Адамс и са специални с колектор кукли. Те са по-скъпи и по-колекционерски и по-лимитирани най-важното. Напишете долу в коментарите кои ви най-харесват, но аз разбира се най-много харесвам с колектор куклите. Аре, чао!